Малкият тунели. 3, 2, 1. Официално сте в играта. Let's go! Първото място за секундички и ай са, ме издухайте. Чай са. Трябва да отидем нагоре. Окей. Значи, време е да се преобръщаме. Така. Това го направих. Човек да не повярва. Чай, не искам да се блъскаме. Пичове, знаете, когато се състезавам... Ооо, някой тука ме трупира. Някой тука много яко ме трупира. И ето сега имам възможност за първата позиция. Ще се докопам ли за нея? Айде, антилопе. Докопа я. Тита тука. Чакай, не ме блъскай. Леле, леле, брат! И тука... Не го направих. Малко ме блъсна и ми спря за силката, но нищо. Шеста позиция. Това такова? Тук сме за купона. Оу. Пусти... А! Та няма да я пусна. Леле! Пич, какво правиш? Откъде се връща този пич? Така. Имаме лоу райче, включваме first person и го правим. Моят любим first person. Така, направихме го. Последно на коя позиция съм? Пета, четвърта, а? Я да видим. Сега ще взема чекпоинта и ще се разбера. Добре, на четвърта позиция. Важно чуя, съм в топ 5, пак оу. Тук дори има дупки, бе. Това какво трябва да са? Да видим. Летим, летим. Изи пизи. Кой е първи, бе? О, крадеца. Е, не се и съмнявам в него. Той е господ. Стой, стой, стой! Много яко. Наистина спрях. О! Ами тук сега какво трябва да направим? А, what? Това нещо не мога да го разбера. Хазарта бок. О, хазарта е добър вечер. Това обаче не мога да го разбера. Какво трябва да направя тук? Аха, нагоре. Окей, колко нагоре трябва да се върта? Леле, не знам какво се случва! Това е капан на живота! О, добре, излязох от тази мизерия. Дали излязох обаче? О, излязох на 6-та позиция. О, леле! Добре, нищо. 6 от 12 сряда съм. 4? Как станах 4-ти? А, чакайте, това не са взели чекпоинта. Оле-ле, включих твърдо откачено състезание, като за първо. Влизам! Леле, не мога да я контролирам тази кола, много-много е дива. Айде, летим, летим, колко чекпоинта ни остават? Охо, имаме си още доста. Това не е едно от най-кратките състезания, така че... Пък и тук като гледам май качеството е доста по-добро, бе. Като гледам тунелите не бъгват. Как мислите вие? Пей Шушана. Точно сега няма какво да пея Шушана. Бъгват. Аз като гледам не ми бъгват на мен. Оф, има някой зад мен. А, далече. Стой! Това как го направих? Леле мале. Тук малко и късмет изкарах. То трябваше реално да се превъртя. Аз обаче не се и леко така подскочих. Еми, ето го финиш лайнчето. Завършваме на пета позиция. Като за първо състезание бива. Уу! Пиши колкото да имаш, пък то не е важно. Името ти не е важно. Даже аз мислех да се прекръстя в Майнкрафт, обаче пък някой ще ми вземе после веднага това име и да. What the fuck? Това пич какво направи, бе? О, не. Не знам какво направи, обаче как се преобърна. О, някой ми пише по инстаграма. Лоли. Кой се е сетил сега за мен? Леле, не. Не, полетях. Абе, как? Той как лети? Леле, аз летя. О, леле. Не, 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 изпаднах. Няма да казвам нищо. Много тъпо полетях, бе!
Мале! Това какво е? Уоу! Чекпоинтите са през 3 милиарда метра. О май гаш! Лелей! Това го направих без first person. Аз съм учуден. По принцип съм много рекадърен без first person на такива. Някой се е респаунал тук, не е хванал завоя. Тия бустове ще бъдат малко коварни на това състезание, малко. Защото няма мантинели. Чакай да не те блъсна, не искам да създавам проблеми. Играем си за кеф, така че не ме бърка позицията. Давай, нарочно бих малко спирачка. Не искам да правя катастрофи. Еле, някой там излетя, лети, лети. А така, малко бушче. Малко, малко, малко. Щеше ми дадеш в повече. Така, девета позиция. Еп камера, защо бе? Ох, чакай, аз набих спирачка заради теб. Нищо няма на камерата. Айде, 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 айде. О, тука почти се докосваме с това отгоре. Стой са. Пак ще ми дадеш буст, а така изпреварихте. Официално съм една позиция напред вече. И... Така, first person бързо. Правим ли го? От първия път. О, да. Я да видим. Така, гледам това отстрани. По него се ориентирам. И да. Дори не гледах къде вървя, просто гледах това отстрани. Да се ориентирам по него, да не изпадна. И това са плюсовете на first person. А пък когато го правите на third person, виждате реално всичко, но го виждате така, че да ви се завие свят. Опа, айде още една позиция напред. И вече съм до крадеца. На четвърта позиция. Чакайте сега и аз да не изхвърча така. А започнах доста зле. Ей, тука пичовете скачат от това. F1 Shadow и някакъв друг там. Крадец, wait me! О, още такова. Ми, да го направим. Е, сега гледайте, е това там, дето е. Е това отстрани, дето да не изпадна. Тука малко го направих по-шантаво, защото тръгна да ви показвам с единия пръст. Чакайте, ще ми спадне слушалката. Аз обичам така с една слушалка да съм си, независимо какво игра. За да мога да чувам гласа си, защото много често се случва да крещя буквално и да не се усещам. Така, тук имам един дълъг wall ride. Добре, дайте него, ще го направим на first person пък, а на third. Защо не иска да ми снима? Снимай бе! Снима ли в момента? Май да, но не ми показва. А, ето го. Рекординг! Браво, след ти се разтимаш. Накрая сме вече. Няма да успея май да изпреваря абсолютно никой. Ще си завърша на тази четвърта позиция. Оу! Можеш и да не завърша на четвърта. Можеш да се стигне до нещо много, много лошо. Чай сега, кой мога да настигна тук? Прави един добър дрифт. След което рязко надолу, обаче финишът е ето там и няма да успея да изпреваря никой. Всъщност, той е май не го оцели. Май не го оцели. Я да видим. Ако не го е оцелил, ще бъда на... коя? На трета?